изпреварвайте се да си отдавате почет един на друг. Този стих е изключително ключов. Тук много ясно се казва, че братската обич трябва да е отново един към друг. Не от един човек към всички останали, но един към друг. И начинът, по който тази любов се проявява, е чрез отдаване на почет. Вижте, любовта е винаги даваща. И ако в основата на нашите взаимоотношения между нас стои любовта на Бог, тогава ние няма да търсим какво да получим от другите и ние ще търсим какво да дадем на другите. Защото любовта на Бог е винаги даваща. Бог толкова възлюби света, че даде. Тук казва, имайте тази любов и с тази любов изпреварвайте се. Знаете ли какво значи това? Това значи, че ти не чакаш някой да ти каже. Това означава, че ти не чакаш някой да те накара. Изпреварването е инициатива, лична инициатива. Това е нещо, което ти правиш, нещо, което ти отдаваш. Не някой да ти го вземе, не някой да те изнуди да отдаваш почет и любов. Ти искаш да го даваш. Любовта и почета са отношение на даване към другия. Ето защо от тези стихове разбираме, че любовта е почет. Тя се проявява чрез почет. Почита ти към друг човек, към брачния партньор, почита ни към водачи, почита ни към власти, не е основана на тяхното държание, не е основана на тяхното поведение, а е основана на Божията любов в нас и нашето отношение към другите. Тоест, почитаме не защото другите са съвършени и безгрешни. Почитаме, защото Божията любов в нас ни дава основание да имаме добро отношение към другите, защото любовта е даване на почет.